Добро утро, часът е 5:48. Правя си набързо едно кафе, ще хапна пак някакъв плод и отиваме да тичаме. Айде, дойде времето и за кафето. Ден трети. Кафето стои. Всеки ден ставането ми идва все по-трудно. Явно е с натрупване, понеже слага много малко. Спя по няколко часа. Вчера станах малко по-дълго до днес, днес станах два пъти по-трудно, колкото онзи ден. Просто трябва да науча тялото си вече да става по това време. Добавих портокал към сутрешното си кафе. Замених го с банан от вчера, понеже вчера банана не ми понесе. Стомаха не искаше да ми го приеме с кафето. Днес ще видим портокала как ще ни повлияе. Хафам го и влизам. Часът е 6:23. Започваме. Краката ми, мускулна треска, още е тука. Не се е тръгнала. Но сякаш днес не ми прави такова впечатление. Вече знам какво е. След вчера просто го отърдявам. Какви се догади? Не знам защо или какво се случва. Стискам се, но ми се догажда. Часът е 6:36. Минус съм над 1300. Не съм спирал. В първия клип ви казах, преди първото излизане на тичане, и как ще ме необходими около 2 седмици. Си мисля, за да мина 3 км без да спира. Няма се 2 седмици. Реших да днес на третия ден. Няма да спра 3 км. Ката ще ми стопали малко. Още не дойде лака. Но няма да спра 3 км. Дори ако трябва на финала да връщам, няма да спра. 3 км, още на третия ден, без каквото да е било подготовка преди това в тичането. Започвам. Продължаваме. Да лака ме скъсва, наистина. Усещам много силна болка в залака. Много ме боли. Докато тичам, така рано сутрин има и ми дойде една идея. Така и така 60 дни ще правя това всеки ден, живот и здраве. Мисля да започна от днес ден трети да оставям едни видеоматериали, които ми излизаха в TikTok. Едни мотивиращи кратки рилчета. Всеки ден просто ще ги оставям всеки ден. Ето сега ще ви покажа какво е предвид. Оставам го ето тук.
Вярвайте в Бога, момчета, и в себе си. Всичко това върви заедно. Тренирайте и след като не можете. Когато боли, когато вече мислиш, че не можеш, тогава започва истинската тренировка. Продължавайте и винаги ще побеждавате. Победата първо във вас и в себе си е най-важна. После другите са лесни. Часът е вече 7 без 3 минути. Болката в далакът ми сякаш започна да отминава. Не ми отминава и ситна вече. Не знам как е по-правилно да се каже. 7 часа и 7 минути. Откакто съм започнал тичане, са минали 43 минути. Как се чувствам? В момента супер. Чувствам се потен. Съм чувствам, че всеки ден свървам все повече вода. Не съм спирал. Единственото, което направих е просто да намаля съвсем малко темпото, но не до ходене, а до леко тичане, за да си проверя данните от часовника. Правя днес на ден трети 3 км без да спирам. Още 350 метра. Чувствам. Броени метри, почти час без почивка. Хайде! Чакам да се възстановя, вървя към мостовете и отивам да се направя тренировката. Не мога да повярвам. Направо не мога да се сети. След проверка минус съм 7,3 км. Аз се чудя, защо ще си издрефам червата. 7,3 км. Откакто съм излезнал до сега. Ден трети. 7 км без почивка. Добре започваме този хъстъл чалендж. Искам да се нормализирам малко, понеже ми се гади много. И започваме тренировката. Часът е 8:03. Вече минаха 15 минути тренировката ми. Днеска ставането ми беше много трудно. Трети ден беше най-трудното ми ставане. Обаче вижте как изглежда времето навън. Погледнете. Погледнете. Някак си
започва да оценяваш и малките неща. Да останеш казан саме със себе си и си изчистиш съзнанието от всякакви глупости. Фокусирам в една цел и наистина сякаш започвам да асимилирам малко от малко вече нещата по по-различен начин. Просто съм благодарен за всичко, което имам, че се събудих днес, че съм тук. Благодаря на Господ за всичко, което ми е дал и което имам. Продължаваме тренировката, стават ми още 10 минути. Чувствам се страхотно, а времето е уникално. Чих с тренировката за днес. Слънцето вече изгря, дигам се нависоко. Аз отивам към вкъщи да взема един студен душ и да си направя една хубава закуска. Включвам се след малко. Айде, третия ми студен душ. Тази година още не съм си къпо стопа вода. Ами мисля да не го правя. 60 дни. Студения душ ми влияе много добре. Наистина направо те прави друг човек. Все едно не съм търчал, не съм тренирал, не съм станал в 5:30. Чувствам се много свеж. 10 часа е вече. Днес закуската чака в 10 часа. Това означава, че до вечера в 10 ще ни бъде следващото хранене. Двата сандвича, същите като снощи на вечерата, като закуската, домашното мляко. Хапваме. Много съм гладен вече. Оставям ви, за да се наям. Нахраних се 10:30, което означава, че до вечера до 10:30 правим фастинг. Сега отивам да свърша малко задачки, свърша малко работа и ще се включа пак по-късно. Часът е 11:50. Бях спал в хола на дивана, след като обработих видеото. Днес след 7 км тичане явно съм изразходил доста калории и през по-голямата част от деня усещах доста глад. Поради тази причина и заспах и се пробудих. Корема ми кракореше. Пробудих се от глад. Иначе можеше да си спа, да се бъде директно сутринта в 5 часа за новото видео. Но глада наделя, така че сега хапвам и лягам. Това ми е храната за вечеря. С това този влог приключва. Очаквайте утре и ден 4 от 60 Days of Hustle. Чао от мен!